на президента на Република България господин Румен Радев, с финансовата подкрепа на Министерство на културата и Национален фонд култура, конкурс за субсидии за проекти с национално значение за 2022 година. Партньори на фестивала са Стомана Индъстри, Тони Тодоров, ООД, Бонекс, Асфалтинг, Инфракорект строй, Адрес, Саламандър АСО, Екопартнърс, Зайо Байо, Мол Перник и Хидрострой. Медиен партньор на 29-то издание на фестивала е BTV Media Group. Представя на вашето внимание маскарадна група Йорданови Арт и приятели от град София, област София. Основател на групата и създател на името Йорданови Арт е Людмил Йорданов. Като наследници на традицията от село Селищен дол, община Перник, те се включват в празниците по места в местна Сурва. Не пропускат и Международния фестивал на маскарадните игри Сурва, град Перник. Маските на Емил Йорданов са печелили златни медали за сурвакарски маски. През 2018 година на фестивала Сурва една от маските, изработена от Йорданови Арт, печели сребърен медал, индивидуална награда за маска. Костюмите и маските се изработват от естествени материали – дърво, рука, кожа или вълк, или заек, или други нестрашни от изчезване видове. В групата се включват млади хора от град София, запалени магията на Сурва. Маскарадна група Йорданови Арт и приятели, град София.
За да подкрепите маскарадната група Йорданови Арт и приятели от град София, изпратете СМС на номер 1915 Сурба 92. Здравейте, Перник! Здравейте, гости на Перник! За нас е чест сурвишкарската група на Йорданови Арт и приятели да гостува на 29-тият международен фестивал Сурова в град Перник. Искаме да ви поздравим с цялата дружина. Дошли сме тук чак от София да ви поздравим за новата година. Да сте живи, да сте здрави, винаги засмяни и винаги все така усмихнати, въпреки студеното време. Поздравления на всички хора. Поздравяваме за новата година цялата дружина от Йорданови Арт и приятели. И сега тук ще имаме едно изпълнение. Имаме един млад юнак, който иска да ви поздрави за новата година. Ето го и най-малкото Сурва Карче. Сурва, сурва, весела година, да сте живи и здрави, до година, до амина. Аплодисменти, дами и господа, за маскарадната група Йорданови Арт и приятели, град София. Аплодисменти, аплодисменти.
Благодарим за участието на маскарадната група Йорданови Арт и приятели, град София. Дами и господа, Община Перник благодари на Министерство на културата и Национален фонд култура. Благодари за медийната подкрепа на BTV Media Group, Радио Ултра, Радио Веган. Благодарности на студио Каркеланов, който осъществи лайв стриминга, който се излъчваше във Facebook, YouTube, платформите на ArtLife, VIPNet и канал Струма. Благодарности! Благодаря на маскарадната група Йорданови Арт и приятели, град София, за участието в маскарадния фестивал. Уважаеми перничани, скъпи гости, с удоволствие предоставям думата на господин Стефан Кръстев, заместник-кмет на община Перник.